Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате, днес играме GTA 5 синглплеер. И ще тестваме някого мода наведнъж. Както виждате в момента съм Ghost Rider-а. Мотора ми е огнен, което е нещо брутално. Момент само да направим ел. Така че да бъде нощ тайм. Така. Да паузираме часовника и да вземем този мощен мотор. Както виждате, изглежда брутално. Просто изглежда мега яко. Ей, тираджия такава смъртлива! Ко правиш, бе? Айляк. Мога да пара хората, което е мега яко. Просто минавам и ги падам. Освен това, други коли, които мога спална и такива пръсоти, момент сега. Save vehicles. Имаме друг мотор. Ето този. Също, не знам дали е по-различен. Да, мисля, че е по-различен. Да, защото оставя и някаква следа отзад. Това е мега яко. Не знам. Мисля, че този мод е брутален. Обаче няма да мога да сложа линкове в описанието, понеже тия модове съм ги теглил преди доста време. Естествено, че ако ползвате този мод, трябва да си включите и безсмъртността, понеже ще изгорите жив на мотора си, което не е хич яко. Та, ако желаете, просто мога да напишете в интернет Ghost Rider мод и ще го намерите. Така. Освен това, какво имаме тук? Vehicle Spawner. Опа, не тук, момент. Save Vehicles. И това е другият, ядме. Не, чакайте, това вече го показах. Значи ето този не съм показал. Това е единствено с тия отзад следите, което не кой знае колко яко, но ако желаете, може с него да си карате. Освен това, тук имаме и Мафия 2 коли и какви ли не простоти от самата игра. Така, започваме с тази кола, която е някаква бронирана. Имаме някаква... Я видя само отвътре как е. Е, факт, не мога да вляза отвътре ли, бе? Чата ще включим на first person. Добре. Дайте набързо да ги разгледаме само отвън, защото то отвътре тук гледаме са кой знае колко интересни. Нали, ако срещаме някаква по-интересна кола, естествено, че ще я разгледаме. Има много коли, така че искам набързо да ги разгледам, за да видите колко яки неща може да има. Така, продължаваме с тази. Тази някаква модерна. Тук има отново някаква бронирана. Имаме някакъв трак тук. Оооо! Бич! Това е мега яко! Това са два автобуса! Или такива... Не, всъщност... Какво са погай това? Това е някаква брутална комбинация! Holy shit! Междувременно... да направим ден, защото така не е хич удобно. Ето така. О-о, момент, обърках. Има изключително много коли, които искам да ви покажа. И съм сигурен, че ще ви харесат. Сейфт. Така. Опа. Трака ви го показах. Следва... Тази таратайка. А това е хеликоптер. Брей, вътре даже с някакви простотики. Следва Тайтън. О, това трябва да е... Оу, май гад. Големият Тайтън. Който няма да може да излети тук успешно със сигурност. Имаме тази простотия, която е някаква таратайка. Да, я се спалнах на майната си. Момент да изляза. Така. Имаме Diamond. Diamond да мисля, че го вземе. Това е една луксозна кола. Да. Ето го. Той си е много як. Дъпста. О, джипче! Леле, това е мега яко джипче. Сега да ходим нов род, ще бъде готино. А това си няма идея какво е. От тия модерните стари коли. Самолет. Опа. Франкен Вал... Ооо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 
модерна. Това е жестоко. И тази кола може би сте я виждали в клиповете на Heaven Bull или на стримовете на Митака. Тъй че това е мега яко. Имаме лодка, естествено с ресурси по нея. Имаме някакъв предатор, което отново е някаква лодка. Следва някакво специално такси. Имаме трафик вам. Готино. И да, с тук приключват самите коли от мафията. Имаме обаче едни funny vehicles, които не съм ви показвал, и това е Адър Курумата.
комбинация между Адер и Курума, Зенторно Румата, между Зенторно и Курума, Туризим Урума и всякакви такива Ори, Осирис, Т-20, Филзорума, Баншума, Булетрума. След което имаме Лед Джетски, което е АТВ с Джет. Хора, това е нещо много яко. Не знам дали ще се повреди, ако го караме по вода, но като гледаме доста бавничко и мисля, че няма да се справим. Добре. Следва Чино Одет, което е тази таратайка, която е някаква комбинация уж смъртоносна. Арвин Билдинг. Хаули, хурее! Това какво казах? Монстър Трак и... What the fuck? Влак Монстър Трак! Да, жалкото обаче, че влакът е само графика. Имаме Боб, Болт в лодка. Жалко, жалко единствено, че тази лодка не е реална, е само графика. Или че ще бъде брутално. Имаме това нещо, което наистина вече ми харесва как изглежда. Имаме хеликоптер, имаме файтър джет. Дай газ, дай. После това имаме и танк, което е още по-яко. Абе, много брутални комбинации имаме тук. И ще ви харесат, имаме естествено кравичката. Брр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 r Следва ни Шаркара. А! Защо по във водата обърна очи? Кво е това, бе? Я, бе, изправи очите, бе. Значи... Във водата обръща очи, сериозно. О-оу. Вместо във водата да не обръща то... А, не, то по принцип се обръща. Пулмобил. Инвалидната количка. Той кара. Което е ролер коустера с някаква друга таратайка. Изглежда брутално. Бъмпър кар, което е блъскаща количка. Ролер кар, вече показахме една подобна. Някакво UFO, което е хидра. Реално ние може да излетим, но няма смисъл. Леле, това се взриви. Тази мега яка кола, която е с ракети. Оу! Колата на бъдещето! Леле! Готино. Мувал платформ. Оу. Това е истинска платформа. Спикър съп. Време за купон на пътя. Имаме Yacht Airship. Леле! Мале! Какво е това, бе? О, не! This bullshit трябва да бъде тестван. Просто няма как да не го тествам. Това, хора, е мега яко. Имаме FBI. Мале, мале. Go kart имаме. Go bike. Та пък какво е? Някаква друга простотия. И да, това са като цяло. Но както казах, аз желая да тестваме едно нещо. Тук какво имаме? Това не ни интересува, това не ни интересува. Телепорт опшънс. Искам на някое открито място. Искам на открито място. Интериор, яхти, Адърс, Норт Янгтън. Уху! Той е тук! Тук е! Добре. Сега ще намерим малко свободно място. И сте спаунен онова бепче, което преди малко видяхме. Holy shit, bitches! Това е летящата яхта! Holy fuck! И тя се движи! Вау! Е това му се вика нещо невиждано. Просто погледнете, кога ще успеете да видите нещо подобно, хора. Просто кажете ми, това е чудото на чудесата. Летяща яхта, направена от
ветрогенератори. Вау! Не, това не знам къде може да се види. Ако го включа на first person, реално аз не карам нищо. Не знам какво карам. Но сянката се вижда. Ле-ле. Много ми е чудно. Така. А, не исках това да става. Абе, аз съм бил много високо, бе. Ле-ле. Ще клопна на хората в нивите. Цап. А, защо в морето? Ужас, с графиката изведнъж глична, но шанс. Така, искам да направя един тест. Дали това нещо, опа, не това ме. Не го пускайте този мод в онлайн, защото ще ви бан. Така че внимавайте какво правите. Vehicle spawner. Funny. Искам да видя дали това нещо ще работи в морето. Ще полетиш ли, бич? Плиз. Кажи ми, че ще полетиш. Аре де! Искам да полетиш! Потъваме! Всички на абордаж! Хора, потъваме, не! Потъваме яхтата, защо? Тя е за милиони! Holy fuck! Еми, явно, тая яхта няма да работи като хората, но какво да се прави, хора, все пак изглежда брутално. Това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало. Ако искате да правя още подобни видеа, харесайте този клип, оставете по един коментар и се абонирайте за моя канал, за да не си идете всеки ден. Боричак с мен, ще си в следващия клип. Чао!